Здравей и добре дошъл в нашата седмична рубрика Поспри, погрижи се за себе си, усмихни се. Ето, че тази тема, която поддържаме в последните 6 седмици, а именно управление на взаимоотношенията, върви към своя край. Освен днес, следващата сряда имаме още едно видео по темата. Но аз много се вълнувам, защото стигнахме и до петия принцип, кои бяха предходните 4, за да управляваме взаимоотношенията, именно за да ги превръщаме и да поддържаме ефективни партньорства в взаимоотношенията. На първо място е много важно да ценим и да управляваме различията помежду ни, да изграждаме осъзнато доверие, да поддържаме яснота в взаимоотношенията, да сключваме и да управляваме взаимоотношенията чрез уговорки. И ето, че дойде и видеото за петия принцип, а именно да поддържаме нашата взаимозависимост. И така, какво означава това като принцип? Тук взаимствали сме този принцип от Стивън Кови, от 7-те навика на високоефективните хора, разбира се, с наша добавка в нещата. Каква е концепцията там? Идеята е, че ние всички се раждаме зависими. Първоначално сме физически зависими от мама, която трябва да ни накърми, да ни преоблече, нали? Т.е. физически, биологично ние сме зависими. След това обаче, разбира, сме зависими емоционално, интелектуално от хората около нас, но ние се раждаме зависими. И сега, какво се случва? Стремежа в живота, който става особено силен и в тинейджърските години, е ние да постигнем независимост. Разбира се, независимостта в една зряла възраст далеч не се мисли само биологично, ние търсим финансова независимост, търсим емоционална, интелектуална независимост, стремим се към това да постигнем независимост. И сега, какво се случва, ако все пак успеем да постигнем тази независимост? Оказва се, че тя е доста скъпа за поддържане. Представи си да бъдеш абсолютно независим от всякакви външни от теб фактори. Примерно, не искаш да бъдеш зависим от градския транспорт, затова си купуваш кола. Не искаш да бъдеш зависим от човек, който да те вози, затова купуваш втора кола в семейството. И така, т.е. независимостта в крайна сметка е доста скъпа и много трудна за поддържане. Какво се случва при повечето хора в този случай? Понеже те не могат да поддържат личната си независимост, правят едно връщане назад към зависимостта до някаква точка, която ние в колежа обичаме да наричаме поносим баланс на зависимост и независимост. Само че в този поносим баланс има доста напрежение. Защо? Ми? Защото в някаква степен ние оставаме зависими. Да, постигнали сме независимост в някаква степен, но в друга степен ние оставаме зависими. И това в много голяма степен създава напрежение. Има ли трета алтернатива? Зависимост, независимост. Това ли е? Или си зависим, или си независим. Има ли трета алтернатива? Стивън Кови казва, има, разбира се, трета алтернатива. И тя е, той я нарича взаимозависимост. И сега тук какво означава взаимозависимостта? Взаимозависимостта е ситуация, която много хора казват, ама това не е ли пак баланс между зависимост и независимост? Не, не е така. Зависимостта, ако аз казвам не мога без теб, във взаимозависимостта позицията е аз мога и без теб, но искам с теб. Взаимозависимостта е ситуация в взаимоотношението, в които да, ако ти не направиш, ако ти не си свършиш твоята работа, и аз не мога да свърша моята. Тоест, има го елемента на зависимост. Но аз мога и без теб. Тоест, тук и сега може нещо да се случи, но утре аз мога и без теб. И всъщност тук ключа върху това нещо е следното. Стивън Кови казва, независимостта е постижение. За да постигнем независимостта, ние трябва да работим. Тоест, тя е успех. Независимостта е постижение. Взаимозависимостта, казва Кови, е избор. Избор, който обаче могат да направят само независимите. Няма как от зависимост да скочим в взаимозависимост. Нали? И ако тук позицията е не мога без теб, тук е най-добре съм си сам, взаимозависимостта е аз мога и без теб, но искам с теб. Защо? Ми защото сме много по-ефективни. Много по-голяма е скоростта, с която придвижваме нещата.
много по-голямо удоволствието, много повече са емоциите, приключенията и така нататък, в зависимост от това какво взаимоотношение премисляме. Взаимозависимостта е избор, който могат да направят само независимите. И да, тук и сега ситуационно ние сме в някакъв тип зависимост и ако ти не спазиш своята уговорка, да, това ще доведе при мен до някакъв ефект. Само, че аз имам моята лична независимост, която изключително скъпа и точно заради това аз правя избора за взаимозависимост, но ако тук стане нещо, т.е. ти не спаеш някаква уговорка или предадеш доверието ми, аз имам своята независимост, т.е. аз мога и без теб, но предпочитам с теб. И всъщност петия принцип на управление на взаимоотношенията е да бъдем изключително съзнателни за тази тройна ситуация и да поддържаме съзнателно взаимозависимостта. Защо? Ами защото независимостта не се постига един път завинаги. Изборът на взаимозависимост не се прави един път завинаги. Независимостта, личната ни независимост се поддържа на ежедневна база. Избора за взаимозависимост се прави на ежедневна база. И ни е важно да бъдем съзнателни за това. Защо? Ами защото ако сме в ситуация на взаимозависимост и се успим и по някакъв начин загубим своята лична независимост, от тук горе падаме директно долу, някъде. И влизаме отново в режим на зависимост. Влизаме в режим на обвинение, на това ти какво направи, аз какво съм направил и така нататък. Тоест много е ключово всеки един от нас да поддържа своята лична независимост и ежедневно да правиме съзнателно избора на взаимозависимост. А именно, аз мога без теб, но предпочитам с теб. И така, и сега тук голямото предизвикателство е как да поддържаме тази лична независимост, защото тя може да се изрази в много аспекти. Нашата лична независимост от една страна, разбира се, касае физическия ни, материалния ни свят. Нали, да, ние ставаме взаимозависими в това да имаме, примерно, общ семейен бюджет или по отношение на работата, приходите, които влизат в фирмата, зависят и от мен, и от теб, и от това, което ние правим заедно. Тоест, ето, примерно, общия бюджет даде, ама моята лична независимост би могла да бъде абсолютно и бързо възстановена, ако нещо се случи. Нали, аз работя тук не защото нямам друг избор, аз работя тук, защото съм избрал това работно място. Иначе аз съм независим. Така че от една страна, материално ни е много важно да мислим по отношение на нашата независимост. От друга страна, емоционалната ни независимост е много ключова. Завися ли аз от другия човек, за да бъда щастлив? Да, това, което правим заедно, ме прави много щастлив, но аз мога да бъда щастлива и без другия човек. Ето това е от една друга страна, емоционалната ни независимост. Нашата ментална, интелектуална независимост, аз имам ли собствено мнение, имам ли собствена позиция? Или мисля това, което мисли другия? Нали, готов съм да обръщам нещата. Имам ли своя лична позиция? Аз мога да бъда убедена в твоята позиция, което би било взаимозависимостта, едно ефективно взаимодействие. Но това не означава, че аз оставам без позиция. И много ключова е нашата духовна независимост. Духовната ни независимост касае нашето усещане за смисъл. Защо? Ами, и това е много определящо важно. Примерно, ако видим взаимоотношенията родители-деца. Много родители слагат върху децата много огромната тежест на това те да бъдат смисъл на техния живот. Ако нашата духовна независимост означава ние да имаме едно пълноценно усещане за смисъл в живота. Да го живеем според ценностната си система и с оглед на нашите етични и морални норми. Ако ние натоварваме някакви други хора с това те да бъдат смисъла на нашия живот, ето тук губим нашата независимост. И така че това като концепция за зависимост, независимост и взаимозависимост, и това е и петия принцип на управление на взаимоотношенията. С което аз приключвам. В следващата сериада ще завършим темата за управление на взаимоотношенията с още малко по темата доверие, тъй като темата доверие, доверието е плънката на едно взаимоотношение. И така че този цикъл ще завършим с една прекрасна метафора отново на Стивън Кови следващата сериада. А за сега успешна седмица от мен. Дерзай!